Империята го приема. Степта го следва. Кубрат вече не е водач. Той е владетел. Създава ред. Обединява. Не племена, а държава. Държава, която държи. В Степта има стабилност. В Константинопол няма. След смъртта на Ираклий властта не се предава. Тя се взима. Константин, синът от първия брак. Срещу него стои Мартина, втората жена с нейните синове. Това не е просто двор. Това е борба за трона. Борба за кръв. Борба за право да управляваш. Империята се разклаща. Не само политически. И отвътре. Кубрат избира страна. Не случайно, а защото познава този свят. Знае как се печели власт. Но страната му губи. И с нея изчезва опората му. Старият ред приключва. България остава сама. Без съюзи, без защита. Остава със себе си. А когато една държава остане сама, тя не може да стои същата. Тя трябва да се промени. От изток се надига нова сила. Хазарите. Не внезапно, а постепенно. Не като един удар, а като натиск. Постоянен. И отговорът не е бягство. То е решение. Движението не започва след смъртта на Кубрат. То вече е започнало. Не внезапно, по-рано. Кубер и Алцък напускат. Не хаотично, а в посока. Към аварската зона. Изворите казват под власт. Но доказателствата мълчат. Алцек не остава. Не намира опора. Продължава към лангобардите. Кубер остава при аварите. Но не за дълго. В същия период, когато Аспарух достига Дунав, Кубер вече е на Балканите. Край Солун. Не по-късно, а по същото време. Две движения, паралелни и свързани. Това не е разпад, това е стратегия. В центъра остава Бад Баян. След смъртта на Кубрат, той задържа властта временно. Около 2 години. Не се разпада веднага. Опитва се да удържи държавата. Но натискът расте. Хазарите настъпват. И тогава държавата не пада. Тя се разделя. Аспарух тръгва с елита и ядрото. Котрак тръгва на север, към реките, към търговията, към бъдещия Тил. Бад Баян остава, за да задържи удара, да поеме първия сблъсък. Те не бягат, те се преместват. Те не се разпадат, те се подготвят. Това не е случайност, това е модел. Познат в Степта, оцеляване чрез разпределение. И когато империята идва, тя не намира племе. Тя намира държава. Следва продължение.